На пръв поглед, една обикновена спирка в едно обикновено кърджалийско село. Само че тази спирка е нещо повече. В случая е събирателен образ на политика и неговия електорат. 70-годишната Себиле от македонци замислена пред облепената с предизборни плакати спирка. Гласуват ли тук хората иначе? Да, всичките гласуват. Ходила е на пазар и на връщане се отбива тук просто за да отдъхне. Така започва разказа си. Аз съм работила в болницата, оттам съм издизала пенсия. Доволна ли си от пенсията? 200 лева ден, 205 лева ден имам. Стигат ли ти? 38 години стаж имам. Стигат ли ти? Стигат ли ти? Стигат ли ти за месеца? Имам крави, някой път крави, давам мляко. Мляко да вземам няколко лепки. За колко ти изкупуват млякото? По 50 стотинки. После ще стане 35. Не е ли малко? Малко, ама какво да правиш? Дядото колко взима пенсия? Той е по-малко те има. 180 лева взема. Не, 185. Точно да казвам. 200 лева трябва да има, но 185. Имат 7 крави и градина, с която си помагат. Сега имам градини. Какво? Чушки сея, боб сея, домати, това не. За тебе си? Ама за мене, да. Не продавам иначе. Ям каквото изкарвам, ям. Иначе не стига. Има и 3 деца, за които казва. Аз не искам да ме помагат, защото те имат деца да помагат, това ми трябва. Аз ме рекля съм, аз да помагам. Но то няма много пари как да помагаш.